си майката, направо ушите ми, вятър. Ти видя ли как лягам направо? Той твой много вика, моя също, аз като съм за тебе направо луцна, ако си ходим задължително неко магистрала. Там трябва. О, фотографа! Дай да ти направя една снимка. Как е? Здраво. Нали Йордан беше? Да. Здравей. Здрасти. Естествено. Страстни, смисъл, страстни. Какво беше това спиране на кръстовището? Никъде, големи сте шматки ви, бе. Правите бе, карате се много, само вие сте на пътя. Какво правиш? Тогава ще изпитат полиция, гачени ли сте? А и ако някой заспава, да събере. Спряхте на средата на кръстовището, бе. Никъде няма проблеми. Как да няма проблеми, бе? Тя двете екипи зад нас, видя ли ги? Сте ткачени, бе, малко стара. Напряко през Уелс ли минахме? Трябваше тук да продължим Викам, напред. напряко през Уелс ли минахме? Напряко през Уелс ли минахме? Какво става? Ще бе, караме 2 часа, бе, пак малко. Давай, Това ти лети, бе. Караме с 30. Какво имаме? Пак 6 минути. малко. Пати Имаме 30. 6 минути до това място. 40 минути. 6, бе. 6. Път 40. 6 минути. Ние според мен трябваше да караме нататък, човек. Смисъл, Да, нататък нагоре трябва да си ходим, бе, Нагоре, човек. нагоре. На поляната на Фавершам. Не е тук. Браузър тук мап, горе, не е ли? браузър мап. Чай, сега ще влявам в групата. Знаеш, че трябваше да водя, аз съм, Нещо го развалих том Тома. Май. Тя постана вода и майка се тук. сега. на мен ме спикава, тук се развивам. Я си дам пикята. Я си колко е хубаво. Ами не, Няма да се плаши ти, бе. Полицай, молицай. Ти полицай, бе. Те тогава те... Лойгина и биш пак няма да додат. сега сме 6 минути. Тук ли? Трябва да има. Останал. Трябва да има. Някой... По двойката сме тук на единия джънкшн. Няма навигация ли? Какво няма? Има тук надолу, наляво. Да, спряхме за малко, да. Сега ще такова, направо съм Чини каза, че се хвана. Ние сме много далеч от истината, само ще ви кажа.
Сега Давай, ще фанем и този. фащаме М2-ката и после на Junction. този изход. Чакай да видя кой е този изход. Мартин, що излезеш да говориш? Ай се видим там, че... Панчев нозия се, то се еднакво ще му еде количката. Абе, то пък е той. Ние ли ядоха с нощи? Ай се видим там. Благо ли? Не е Благо. Добре. Нанси вика, къде е Панчев този бач? Къде е този с главичката? Айде се прави първо селфи, кой къде е. Дай, карай, Дай да видя, че го сега дай общата картинка. Не го показва нещо. Някой знае ли къде отива въобще? Давай, Панчев, Не да. го караме 2 Аз часа на нямам някъде. кофа, поне тури моят телефон там. Той си работи, бе. Аз на време се Давай, правя. карай си. Панчев, за каква главичка говориш? То секс телефон. Той е с розовия телефон на жена, си взел телефона. Значи се бе там на това да направиш. Айде половина, ай. Един джънкшън, на втория джънкшън, излизане и там на коляната. Еми 3,9 мили, не това ти показва. 6 минути, 4 минути. 4 мили, така трябва да е.